Днес ще говоря за един често срещан въпрос, който аз виждам и дори получавам под мои видеа. Защо питките ми не стават достатъчно меки и пухкави? Това видео ще бъде за дами като мен, които не са майсторки дългогодишни, които отскоро правят тесто или се опитват, дори за някои дами, които са се опитали и са се отказали, понеже не им се е получило. Трите основни причини една питка да не ви става достатъчно мека и пухкава са тези. Първото е тестото, второто е втасването и третото е печенето. Сега ще ви поговоря първо за тестото. За някой без опит, въпреки че има много привлекателни рецепти, които може да намерите в интернет, на майсторки, които казват приблизително брашно и да слагате докато стане меко нелепкаво тесто. Всъщност, това е много голяма грешка, която и аз съм допускала и предполагам, че и други хора допускат в стремежа си да стане нелепкаво тесто, когато ние нямаме опит и не можем да усетим точно, не сме правили и не знаем наистина кое е успешното тесто, ние добавяме повече брашно. Затова моя съвет към неопитните дами, към тези, които те първа започват или опитват, е да си намерите рецепта, която човека показва разчупена питка, че е мекичка, твърди, че е успешна, с точни грамажи. И винаги да си спазвате грамажите. Второто нещо, което е, след като ви се получи тестото, не трябва да очаквате, че то няма да лепне съвсем. Винаги има една малка лепкавост, затова за тези, които са гледали видеята ми, ще видят как аз набрашнявам, работя с набрашнени ръце. Най-основното ви е, спазете се рецептата и оставете тестото да бъде меко. Дори и малко да ви лепне. След първото втасване, лепкавостта ще намалее доста, но пак е нормално да остане леко лепкаво. Затова и именно се работи с набрашнени ръце или се набрашнява повърхността. Има майсторки, които работят и с олио, но това не е тактика, която аз предпочитам, защото за мен става доста по-трудно да изчистя след това, така че аз си ползвам набрашняването. Ето тук може да видите как е нормално да изглежда едно тесто, както ще забележите, остава малко по ръцете ми, не е съвсем нелепкаво. Знам, че е много изкусително да се види по клипове, където оформянето на топките и на детайлите изглежда съвсем нелепнещо. И аз съм се изкушавала така. И затова в самото начало добавях повече брашно на око. И за да ми се получи нелепкаво, абсолютно нелепкаво тесто, и моите питки, първи опити за питки ставаха по-твърдички и не толкова пухкави. Така че не добавяйте от себе си брашно в стремежа си да бъде нелепкаво тестото. Ако нямате опит, спазвайте си рецептата и когато оформяте, работете с набрашнени ръце, набрашнявайте си повърхността на тестото и ще видите, че резултатът е различен. Казвам пак от опит, давала съм го като съвет на дами, които са ми писали налично и са получавали много по-различни резултати от това, което са имали. Втората причина, която аз казах, е втасването. Трябва да внимавате тестото ви да е добре втасало. Всеки, който има поне малко опит с тестата, знае, че втасването зависи най-вече от температурата, на която го държите докато втасва. Нормално е, ако ви е малко по-ниска температурата, тестото ви да трябва да втаса за по-дълго време. Ако ви е малко по-висока, ще изисква по-малко време. Затова гледайте основно размера му. Трябва минимум да се удвои, аз го оставям понякога дори да се утрои. За соленото тесто, което аз лично правя, то даже не е солено, то е неутрално, но с него правя солени питки. Дори малко да превтаса, не е толкова голям проблем, като преместите, ще се оправят нещата, но за дамите, които пробват и правят сладки теста, трябва да внимавате много, защото превтасването също води до много трудна работа с тестото, да не кажа, че може и да е невъзможно да получите много хубава питка. Второто, втасването,
Независимо на каква температура ви е, гледате си размера. Минимум двойно до тройно трябва да ви стане тестото. Няма да се притеснявате, ако ви отнеме малко повече време, като имайте предвид, че ако случайно сте оцелили някаква мая, която не е окей, е възможно и изобщо да не ви се надидне. Имала съм такъв случай, затова и аз обяснявам в моята рецепта, че винаги си активирам маята отделно, за да съм сигурна, че тя ще се надидне, ще получи пяна и е свясна. И така, третата причина. Като човек, който започна от нулата, прави си опити. Отначало аз печах на по-висока температура, както повече дами пишат по групите, на 180 грама с на 180 градуса с вентилатор. С течение на времето тестото ми взе да се получава. Питките ставаха все по-хубави, въпреки печенето с вентилатор. Но имах проблем с козунаците. Тогава една прекрасна дама, Тихомира Тодорова, мисля, че повечето от вас, които правят питки, са я чували, ме посъветва да си пека козунака на по-малка температура, на 150 градуса, без вентилатор задължително. Получиха се прекрасни козунаци. От тогава започнах да си пека и питките така. Стават една идея по-пухкави. Другото, което ми спестява, е да не отварям фурната изобщо през целия процес и да не се притеснявам, да я покривам питката с нещо, за да не се препече, запече. И почти отварям към края, за да проверя с шиша дали е опечена. Който има някакъв опит, знае също така, че задължително не отваряте фурната си в началото на печенето. Поне 20-30 минути, защото има опасност да ви спадне, също да не стане пухкава, но факта, че аз изобщо не си отварям фурната през цялото време, хем ми спестява постоянно да внимавам, хем факта, че не трябва да слагам нищо да покривам, за да не се препече, също ми спестява и винаги съм спокойна как ще ми се получи питката. Слагам винаги на загрята фурна на 150 градуса, ако бързам малко повече, с 160. Но печенето на по-ниска температура ще се отплати, независимо, че ще ви отнеме малко повече време. Това са трите най-основни причини. Надявам се, че някой ще пробва, ще се вслуша, някой, който не му се е получило, ще има позитивни резултати и очаквам да споделите, ако благодарение на моите съвети сте успели да направите успешна питка, въпреки че преди това не сте.